Ето 5 храни, които помагат на мозъка ти. Искаш ли по-малко гафове и по-дълъг фокус на дъската? Мазна риба, сьомга или сардиния, омега-3 с маската на мозъка. Помага за концентрация и по-бързата обработка на информация. По-малко забравени варианти. Номер 2. Орехи. Бърз шахматен снакс. Полезни мазнини плюс минерали. Подкрепят паметта и устойчивия фокус в дълга партия. Трето. Яйца. Холинът в яйцата е важен за ученето и паметта. Перфектни преди тренировка. По-лесно запомниш мотиви и планове. 4. Боровинки. Антиоксиданти за ясна глава. Подкрепят вниманието. Полезно, когато трябва да видиш тактика в последната секунда. 5. Тъмен шоколад 70% плюс. Малко количество, голям тласък за внимание и настроение. Полезно е също така преди партия, когато ти трябва спокойствие, без да прегориш. Напишете в коментар кои са вашите любими храни и не забравяйте да ме последвате.